Един мъж и една жена си имали една едничка дъщеря. И двамата я много обичали. Но майката е глезела. Не й давала работа да похване. Чудила се как да я угоди. Бащата често казвал: не дей я глези толкова, жено. За смях сме станали по селото. Всеки ме пита: що прави Галената щерка? Ако я глезиш все така, няма да се научи на работа. Та какво от това? Отвръщала сопната майката. Ти си богат, има и за нас, и за нея. И без да работиш ще живее. Най-сетне едничко чедо ни е. Да не искаш пък да го уморим от работа? Нека работят сиромасите. Девойката спяла сутрин до обяд. Като стане пладне, майката идвала, вдигала я от леглото, обличала я, измивала я, причесвала я, сетне я изхранвала. Подир обяд, постилала край огнището роговска и пренасила там Галената дъщеря. Да седи чак до вечерта. Ако каже, че й се яде нещо, майката бърза да й донесе да я нахрани. Препие ли се вода, майката ще й подаде карчага. Когато огнището затлее и на момичето остане студено, то ще каже: примък, примък. И майката ще стане, ще го примъкне до огъня, да седне на топло. А усили ли се пламъкът, да му пригрее, то ще рече: отмък, отмък. И жената ще го отмъкне малко по-далече, па ще го запита добре ли му е. Примък, отмък, дъщерята се научила само да седи и нищо да не похваща. Минало време, станала мома за женитба. Хубава била, родителите й били богати. Почнали да идват годежари. Но всички си отивали както били дошли. Не се наемали да шетат на такава галена мома. Дойде ли някой да иска щерката, майка й ще му каже: моята дъщеря не е за всеки го. Тя е била тука на голяма чест и вие трябва така да я гледате. Инак не ви я давам. Не искам чедото ми да се мъчи при чужди хора. Трябва да й шетате, да й прислужвате, да й угаждате, както е била тука, тъй да бъде и при вас. Разбира се, никой не се наемал да слугува на такава жена. Отивали се годежарите един по един. Дошъл най-сетне един умен момък и казал, че е съгласен да шета на момата. Добре, синко, отвърнала майката. Но дъщеря ни е привикнала все на ръце да я носят. Огладне ли, ожадне ли, трябва да й носиш каквото иска. Тя не може да става, не е научена. Стане ли и студено, ще правиш примък до огнището, а когато й прегрее, отмък ще правиш. Можеш ли да й шеташ тъй? Ако не можеш, не дей се наема. Мога, бабо, мога. Аз ще й слугувам и от вас повече. Само ми я дай. И примък ще правя, и отмък, и всичко на каквото е привикнала у вас. От нищо няма да се оплаче, ще видите. Омъжи ли момата за момъка? Той отвел в своето село. Първите няколко дена мъжът шетал на жена си, както била свикнала. Но после решил да разтури този ред. Булката седяла на постелката при огнището. Огънят бил силен. На жената станало горещо, а мъжът нарочно излязъл от стаята, уж по работа. Булката е извикала: отмък! Отмък! Но кой да я чуе? Пламъкът пече или пече? Вика тя, а никой не идва да я премести. Скочила да се преместила, а па дори преместила и рогозката. След пладне, като застудяло, мъжът послал рогозката чак при вратата, далеч от огъня. Оставил жена си да седи, а той излязъл пак по работа. Когато й станало студено, тя извикала: примък! Примък! И този път не я чул никой. Тя седяла и викала, па най-сетне като почнала да трепери от студ, дигнала се и се преместила до огнището. На другия ден мъжът станал рано. Настанил жена си при огнището и като грабнал брадвата, опряла на рогозката и казал: Рогозке, аз отивам на дърва. Ти стани, стигни се, та почисти из къщата и сготви обяд. А ако не сготвиш, няма да има какво да едем. Чули? Като рекал това, тръгнал за дърва. Дошло пладне. Жената си седяла при огнището. Пригрее ли, ще се отмести. Стане ли студено, ще се примъкне към огъня и ще тури едно-две дървета. А рогозката не става да сготви за обяд. На булката се прияло.
погледнала към Рогозката и рекла: Хайде, Рогозке, ставай, стига си лежала. Не си млада булката да лежиш цял ден. Не чули, че мъжа ми ти поръча да сготвиш обед? Хайде, че съм гладна. Но Рогозката си лежала и не ще да знае. Жената прегладняла. Скочила, хванала Рогозката и я хвърлила чак зад вратата. Дошъл си мъжът, видял Рогозката, че лежи захвърлена зад вратата и почнал да й се кара. Не ти ли казах, мързеливке, да сготвиш обед? Какво ще едем сега? Булката се обадила. Ти каза, мъжо. И аз си казах. Но слуша ли? Тъй ли? Викнал мъжът. Ей, сега ще я науча аз как трябва да се слуша, млада булка. Дръж да я набия, че да разбере. Грабнал той Рогозката, сложила я на гърба на жената и почнал да я удря с тоягата колкото може. Булката се развикала. Стига, мъжо, стига, ти не я биеш, а мене боли. Стига, тя ще слуша занапред. Но той биел и не спирал. Търпи, булка, за добро я бия. От сега нататък ще се научи и тебе да слуша, и мене. На другия ден той пак поръчал на Рогозката да сготви. Към обед жената на няколко пъти се карала на постелката, докато отново я хвърлила от яд зад вратата. Лежи там, лежи, рекла жената. Като си дойде подир малко мъжът ми, ще ядеш бой като вчера. Дошъл мъжът. И този път набил Рогозката. Жената почнала да вика. Стига, мъжо, прости, уж Рогозката биеше, мене удреш. Оле-ле-ле, съсипаме от бой. Потърпи още малко, булка. Като я набия хубаво, ще видиш как ще се научи и да готви, и да чисти, и къщата да нарежда. А жената взела да се моли. Стига, мили мъжо, ако не ще утре тя да сготвя, аз ще сготвя. Само я остави. На заранта мъжът поръчал отново на Рогозката да нареди къщата и да сготви. Аз отивам на оран, рекал. Ти се разшетай и та почисти. Умеси хляб изготви, па ми донеси ядене на нивата. Хубаво, запомни какво ти казвам. Да не те бия и до вечера, като вчера и оне ден. Щом излязъл мъжът, жената скочила и рекла на Рогозката. Я ставай, да се залавай за работа, че вчера едва те отървах от пребиване. Не чули колко работа трябва да свършиш? Да не мислиш, че аз ще да свърша заради тебе. Но Рогозката не ставала, колкото и да й се карала жената. Като видяла, че и този ден ще трябва да държи Рогозката, за да я бие мъжът й, булката се запретнала, та свършила по къщи всичката работа. Преди още да настане пладне, тя отнесла на мъжа си ядене на нивата. Мъжът не отворил дума за Рогозката. Тъй днес, тъй утре. Жената привикнала да върши всичко. Станала добра домакиня, по-пъргава и от другите. Един ден, когато тръгнал на работа, мъжът казал на Рогозката. Над вечер, щом залезе слънцето, излез да ме посрещнеш там на целото. Като почнало да захожда слънцето, булката рекла на Рогозката. Не чуля, що ти каза мъжът ми. Какво се правиш, та глуха? Я върви го посрещни, че аз съм много уморена от работа. Не стига, че шетам на место тебе, ами ще трябва и мъж да посрещам. Ти цял ден си лежала, ставай. И като видяла, че Рогозката си лежи, грабнала я, те я хвърлила пред вратата. Но Рогозката не мръднала. Дошъл си мъжът, почнал да гълчи Рогозката, че не го е посрещнала. Накарал жена си да я държи, а той да я набие, та да слуша друг път. Но жената рекла. Моля ти се, мъжо, остави я. Тя не разбира ни от дума, ни от бой. Утре вечер аз ще изляза да те посрещна. И наистина, на другия ден тя излязла да посрещне мъжа си, още на зале слънце. И тъй го посрещала всеки ден. Един ден майката отишла на гости от дъщеря си, за да я види и да разбере как живее с мъжа си. Влязла в къщата, гледа дъщеря и шета. Добър ден, дъще, рекла. Кой те е накарал да работиш? Мъж ти ли? Как не го е срам, Бог да го убие, проклетника. Какви необещания даваш и преди да те вземе, а сега как е? Примък от мък прави ли? Какъв ти примък от мък? Ни примък, ни от мък прави, ами дойде вечер, па ме накара да държа Рогозката, че като захване стоягата, ще я съсипе от бой. Не я бие, а мене боли. Тъй ли? А защо я бие? Бие я, че не му сготвила, че не му отнесла ядене на нивата, не го била посрещнала. Истина ли, дъще? Тъй ли прави този изедник? Тъй прави, мамо. И аз от страх
неща, готвя, чистя, меся, пера, ядене му нося, посрещам го, само мир да има. Ядосила се майката, заканила се като се дойде вечерта зети, да го нахока хубавото да разбере как се гледа богатска щерка. Седели с дъщерята, цял ден приказвали и корели мъжа. На мръкване жената тръгнала да го среща, но майка й не дала. Много ти е протрябвало да го срещаш, рекла. Не може ли той да си дойде сам? Седи си тука. Нека посмее само да ти каже дума. Ще видиш как ще го насоля. Жената си останала вкъщи. Върнал се мъжът. Бабата го посрещнала с клетви и ругатни. Надумала му всичко, каквото й дошло на устата. Той не казал дума. Грабнал сопата и набил жена си, а на тъща си вързал на шията един поводник от добитъка. Отвела в обора, стегнал и ръцете отзад, завързала на яслата и изсипал купичка слама, па рекал: тая слама ще я изедеш всичката през нощта. Ако намеря нещо неизядено пред тебе, утре заран ще те пребия. После си отишъл вкъщи и легнал да спи. На жена си не казал дума, ни добра, ни лоша. Бабата почнала да дъвче сламата и да я плюе, па да я затъпква с нозете си. Да не я намери зетя на сутринта пред нея. Цяла нощ дъвкала и плюла. Влязал на заранта мъжът, видял пред бабата няма слама, отвързал я и казал: добро добича си, но ти е много дълъг езикът. Хайде си върви сега, да не съм те видял вече. Тъщата побягнала без да се обади на дъщеря си. Тичешком стигнала в своето село. Като си влязла вкъщи, ревнала да плаче и да се вайка пред стареца. Всичко му разказала. И що било, и що не било. Послушал старецът, па рекал: добре ти казвах аз да не глезиш дъщерята, а да я учиш на работа, но ти не слушаше. Чакай да отида аз да видя какъв е този страшен зет. Отишъл и той в селото. Добър ден, дъще. Добре дошъл, татко. Как е? Работиш ли? Хубаво правиш. Всеки трябва да работи. Добре е станало, че мъж ти те е понаучил на домакинска работа. Да не ти се смеят съседите. Ами той къде е? На нивата. Съсипах се, татко, от работа. След малко ще трябва да му нося обяд, а като се върне ще седна да кърпя. Па после вечеря ще готвя, говедата ще прибирам, кравата ще доя. От работа няма на къде. А пък той да видиш какъв е... Какъв е, дъще? Не стане ли нещо вкъщи, както е поръчал биорогоската, та ще я съдере от бой. Слушай, дъще, на такъв мъж само с две неща се надвива – със слушане и добра дума. Прави каквото ти кажа, не му отвръщай и всичко ще върви както по масло. Вечерта жената рекла на баща си: дали да отида татко да го посрещна? Тя се надявала, че баща й ще я спре, но той казал: не ще й питане, дъще. Иди, щом ти е поръчал да го посрещнеш, ще го посрещнеш. Дори отиди по-далече от онова място, дето отиваш друга вечер. Отишла жената доста надалече от селото да посрещне мъжа си. Той се зарадвал, като я видял. Много надалече си излязла тая вечер да ме срещаш, булка. Сама ли се сети? Или ти каза някой? Татко е вкъщи. Той ми поръча. Влязал си мъжът вкъщи. Ръкувал се с тъста си, целунал му ръка, седнали на трапезата, навечеряли се, заговорили. Докъсно седели, пили вино, приказвали си, както приляга на зет и тъст. А за рогоската и дума не ставало. Нито за сламата, дето дъвкала и плюела бабата. На заранта старецът се приготвил да си върви. Зетят го изпратил далече над селото и му подарил един скъп кожух от лисичи кожи. Метнал му го на рамото, целунал му ръка и се завърнал у дома си, да си гледа работата. А бабата чакала своя старец на прага. Като го видяла, че иде отдалече и нещо му се червенее на гърба, викнала: леле, божки, горкият старец! Он е проклетник да кара мене да дъвча слама, а него го е бил, та му е чак удрал кожата.